Днес ще спираме локални. Момчета, вие днес не сте си избирали карта. Как се казваш, братле? Димитри. Димитри, искам да те уважа, защото си много смел, братле. Вземи карта. Това ли ти е любимата карта? Да кажем. Искам да си напишеш името на нея. Искам сега, ако ви хареса, много да крещите. Кажи стоп. Стоп. Съжия. Окей, маркера може да го прибера. Това ли е твоята карта? Не. Окей, може би е тази. Не. Не. Чакай, кажи ми като я видиш. Чакай да не седна на кутийката. Седнах на кутийката, брат. Чакай да видим. Стегна се. Значи, кажи ми като видиш картата. Добре. Коя беше? Жокер ли беше? Не беше Жокер. Може би осмица с... Не. Осмица. Брат, каре. Да, ама кое от всички? Поп! Не, не е и това. Това е странно. Виждаш ли някъде? Иначе сме подминали някои от другите. Я виж. Гледай хубаво. Кажи ми дали виждаш твоята карта. Не, брат, изкарай. Няма да повярвате обаче къде е. Ще поддържиш ли за момент? Една карта, братле. Това ли е твоята карта? Това е, да. Те пичове не реагират. Повече няма да ги спирам. Това къде написах много добре, обаче се съчетава. Имаме Keep Yourself Positive Energy. Ево, пичове. Надявам се да ви хареса. Тоест, на нас ви хареса, аз го усещам. Усещам ви.